Значи ние сме днеска в конна база Periballus и те ще ни разкажат за техния бизнес, как са стигнали до него. Това се осъществява в рамките на проекти Novus и бизнес форум за туризъм, който започна вчера, днеска продължава в село Бачево. Това е Нива Накова. Здравейте и добре дошли на всички, официално да се кажем, тъй като постигнахте по различно време. Сега е момента да ви благодарим, че избрахте днес да бъдете първо наши гости. Така с голямо удоволствие приготвихме храната за цялата група, така че нали, за това удоволствие да бъде взаимно. Бачево вече стана известно и се затвърди като място, което развива туристическата езда, като място известно с конете, с скалата на Свети Георги, като място между три планини, много любимо, местенце за отдих, почивка и за много развлечения. Едно от местата, които всъщност направи Бачево толкова известно, мога категорично да затвърди, че това е нашата база, конна база Periballus. Базата съществува от годините на година, вече 23 години работим с не само с българи, а и с цял свят. Не само ездата, но се срещаме тук различни поколения и различни интереси, така че да обслужим всеки един отново, разбира се, в сферата на туризма. Най-големият ни празник в Бачево е този ден. Празнува се винаги първата събота от Великденските пости, дава началото на пролетта, началото на новия живот и началото на любовта. Свети Тодор е така известен покровител на конете, много любим наш празник и разбира се също празника се затвърди като изключително важен ден, който да сбъдне своята мечта и всъщност как се осъществила неговата мечта да бъде създадена тази база тук преди 9 години, която се намираме днес и която вече работи целогодишно и срещваме туристи през цялата година. Здравейте и от мен, добре дошли. Имам удоволствие да запознавам част от групата и съм много щастлив, че в този ден са тук при нас. Благодаря ви. Радвам се, че започнахме далечната 2005-2006 година, започнахме да работиме и продължаваме. Все пак, защото сме на едно място. Искам да започна първо с името на базата, къде идва Periballus. Periballus означава красиво място или по-скоро красива градина. Това е на персийски, защото на мястото, където е лятната ни база, имаме още една, която е на 5 км в планината, са били дислоцирани военнопленници, които са поддържали пътищата на Римската империя и от това място, нали, от красиво място, красиво градина, това е на персийски. Защо на персийски? Обясни, защото имало военнопленници. След настаняването на римляните, които са строили пътищата на империята, с нахлуването на авариите, това място било опустошено, изгорено, защото личат все още следите от пожари и това население, което е в местността Periballus, мигрира посолка Кюстендил. И сега в Кюстендилско има преди беше село, сега е град Periballus, Руднината, Ръждавица. Това са все хора, които са мигрирали и са се заселили на новото място с тези имена. Това име го избрах и ми е много приятно, защото олицетворява последователността на живота в тази малка котловина. Бачево е на 920 метра, а лятната ни база е на 1200 и 300 метра. Така че в рамките на един час ние правим преходи от тази база
която вече 10 години съществува, до лятната ни база. Освен на туристическата езда, се занимаваме и с хипотерапия, която е, смея да твърда, че е една важна част от нашата дейност, защото, за съжаление, има много деца, които са с увреждания, ДЦП, аутизъм, синдром на Даун, и ездата се отразява много благоприятно на тези деца. Нали, те не могат да се излекуват, но социално и приспособяват към всички нас. В началото започнахме с три коня. Далечната 2000 година, на 6 май, започнахме с три коня на старата ни база. Старата база има предвид на Пери Волос, за която говорих преди малко. И да ви кажа само какво беше отношението на хората. Тяхното мнение беше, как беше дойдат някой да яздат, пък на това отпори пари да ти дават. Но за съжаление, за радост, за моя радост, съжаление, успяхме, работихме 7-8 години, работихме за име, работихме за нашите коне да бъдат обучени, за да можем да заможим да практикуваме тази дейност. Вие видяхте само преди един час как хора с увреждания от Норвегия ни бяха, може би от цяла Европа, се запознаха с нашите коне и дори участваха в ездата. 23 години вече това е нашия семейен бизнес и за радост ние успяваме, защото цялото ми семейство е в тази сфера. Като се започне от съпругата, която приходи към последния стоя, сина ми, който завърши не сега с конен спорт, Мария, дъщеря ми, която ми отгрижбаше, и възпитаха ми, която също се включи в тази работа. Сега малките ми внуци от сина ми, Валерия и Иван, виждам, че желанието за продължаване на тази работа, на този вид дейност, продължава и в рамките на нашите възможности се опитваме да правим, да създаваме на хората удоволствие. А пък, често да ти кажа, тази дейност започва да се реализира и поради факта, че много от дейностите, които се извършват в момента, са повече статични. Работа от място, от компютър, и затова повечето от хората, които идват от нас, са с цел да се раздвижат, да се пилотат, да зарежат батериите, както се казва. И аз съм много радостен, че се умяваме тези хора да ги приобщиме, да заобичат спорта, да заобичат конете и част от хубавите храни, които произвеждат. Сега, ако желаете, после мога да разведа за това с нашия спонски състав. Желаеме, да. С голямо удоволствие. Ако ви само да ни кажете какво започнахте и изграждането на базата, как започна, аз си какво финансиране, собствено кредити, европейски пари. Тази база я направихме с европейски пари по картата 312, беше тогава. Считаме, че може би е друга. Благодаря, че имаше тази мярка, иначе не бих направил всичко това. Вярно има трудности, но ой, би се отказал от европейски финансиране, без да си постави така нещата, че да бъде точен, да бъде толерантен и да се използва тези пари. Друго, какво ви кажа за ездата? Ездата е
спорт за аристократи и се надявам хората, които идват и остават с такива хубави впечатления, да се продължават да се занимават и на различни други места. А понеже споменахте сега, включително и днес, че имате гости от Норвегия, имаше англичани, видяхме. Да. Те как разбират за вас? 23 години вече това е нашия, казах, нашия бизнес. Най-хубавата реклама е от уста на уста. Няма по-хубава реклама от тази. И те са научили през туроператори, които са били при нас и оттам насетне се свързаха с нас, за да можем да комуникираме и да създадем това. Да. Добре, аз предлагам тогава да отидем да ни разходи по базата. Омския състав. След това тук бабите, които носят традициите. Добре. Още една-две минути, да. Ако позволите. За всички вас, които сте тук, трябва да ви кажа, че за да можете да постигнете нещо, трябва да го желаете много. И ще ви разкажа само един случай, който се случи така, че да се на това място да се доведе. Имах една друга база, която е в бившито АПК, и една при вечер се прибирам. Всъщност, предишния ден бях на езда и минавах тук с един кон и спрях точно на това място, погледнах, това беше есента. Езерото беше пълно и видях как целият пирин се отразява в езерото. Паднах от коня, буквално. Прибрах се и доведох моята съпруга тук на това място. Да падне тя. Ето, имаше един камък и седнахме и започнахме да си мечтаем двамата как да се градим и да измислим. Така че нашите мечти да се сбъднат. Аз много обичам дъща с чердаци. И затова направих един микромен чердак. Дост, понека разбира се. Но, какво се случи? Може би две седмици след като ние бяхме вече тук, една привечен се прибирам от работа и един възрастен мъж, който непознат за мене, беше в центъра на селото и явно се чудеше какво да прави, защото нямаше къде да бъде да се спрях. Помоли го евентуално, ако има нужда да каже, да го заведа, било до разлог. И той каза така: слушай, моето момче, аз съм от Пловдив, няма вечеря и сутра, нещо тело е помогло. Викаме, вместо води от поток, елате ми на гости. Така, този човек дойде на гости и вечерта, когато съпруга да ни сервираше, се оказа, че той е човек местен, който е интерниран на времето и с население разселени в Пловдив, в Велинград, в Копривщица, това семейство на селената. И от дума на дума започнахме да си говориме, за да припознаха се с моя баща. След една седмица този човек ни носи армаган. Той по Пловдивско направил градинки и ни носи домати, ябълки, носи ни с това, че е благодарен. И каза така: абе, Иване, ти се занимаваш с коне, ние имаме много имоти тук, искаш ли нещо да ти продадем, за да можеш да имаш... Сутринта, когато тръгнахме да обикаляме гибите, когато място беше, къде те не доведат. Нямаме нечайни неща. Дойде тук е на това място, не доведе човек. Говорите за хората, които знаят, че е толкова успешно. Други два коне и съдба. Трябва да оставиш силно. Трябва да бъде. Точно. Да, колегите са слабо, за да може тези два хора, които са към нас, да мечтаят, да желаят, да мечтаят. Добре, благодаря ви. Здравейте. Вижда се. Това също е едно уникално място. Това е най-хубавият ни маршрут, който предлагаме. Преданията са, че сме
и Георгиято на това място, сега на самата скала има отпечатъци от Япония. И оттам се мисля, че това са стъпките от поля на Свети Георги. Това е много старо жертвено място, още от траки, последствие римляни и ранното християнство. Говори се, смята се, защото има факти, че Параклиса, който е изграден, е още в ранното християнство, 7-8 век, на това място. След траките, след римляните, се става християнско светилище. От траките има останало една огромна скала, която е сцепена по определен начин, личи си човешката намеса, така че пролетното и есенното равнодействие да минават през този процес. И още нещо има фанатично. Тази скала, която биде през ден през този процес, се опрощава в кръговете. Скалата има обширно отваря и се събира. Така че тези, които са правили... Аз ще кажа, иначе новите хора сме си грешни от века да връщаме. Е така. Които са правили, скалата ги пропуска. Това е за да бъде всичко. Аз за да бъдат всички правите, като минавам с параклиса, спалиме се с тези пилата. Там се ходи с клон или шаст? Там как се ходи? Ходи се. Най-хубавото естествено да отидеш на поклонение на Свети Георги. Не знам. След това се ходи пеша, изградих мека, и се отива офроуд с коли. А, има различни варианти. Мястото е толкова енергийно, че имаме дни, в които отивам на езда по 2-3 пъти до там и винаги им чувствам, че съм за първи път. Обземваме едно странно чувство, ето го под лъжичката почва да ми трепери. Благодаря ви. Когато започнах да проектирам базата, естествено трябваше да направя така, че да бъде най-уютно за основната ни дейност. За конете. Конюшнята е направена така, че е изолирана от всички страни, дебело. И сега, сами ще видите, при 35 градуса вътре е 15 градуса. При минус 20 градуса вътре пак е 15 градуса. Това е температурата, която е подходяща, най-подходяща за климатичния живот на конете. Отдолу ще видите, че всичко е послано с дебела гума, която изолира от бетона. И ви посредством постилка събираме влагата, която някой път се образува в боксовете. Започнах с 3 коня, казах в началото, а сега са 18. Бях стигнал до 25, но тъй като много трудно е за 2-3 човека си грижиме, за всички тези 25 коня се наложи да продадем част от конете и сега в момента сме с 18 коня. Породния състав на конете е следния. Имаме коне за най-малките, за тези, които, заради които идват и родителите. Имаме тип пони, имаме пони, шопанско пони, имаме тип пони, ракачански пон, имаме източно-български пон, които са съществена част за работата с деца. Защото са непретенциозни, защото са красиви, защото не са толкова високи и децата с удоволствие, даже в тези дни, вече на отпуските, имаме с записвания. Тези поне се ползват с записвания. Естествено,
освен за децата, за работа с деца, а с тези поне работиме и хипотерапията, за която споменах преди. Освен за децата, тук и професионалисти тездачи, ще ви разкажа един случай. Една голяма група беше от 12 човека, един така джентълмен, който яздеше много добре, имаше и деца в групата, но в цялото време всички се съобразявахме с децата. След като се прибрахме, той даде при мен и каза: Иване, може ли утре да дойдаме, да дойда и да си яздиме както трябва? Оказа се, че той е с принц Чарлз в един отбор по полко. Да. И с него направихме една много щуреза и той беше силно впечатлен. Имаме и други коне, които ползваме освен езда, тъй като имаме и файтон, имаме и шейна. С файтона пролетно и лятно време за моменти, когато се сватни за турески, се ползва файтона, а за съжаление зимно време не сме имали доста време дълбока снежна покривка, за да ползваме шейните. Другите породи са, значи, ето това е райкачански кон. Този срещу нас е свенявия, тето е чистокръвен арабски, този черния е дунавски, така че съчетаваме породите с хората, които идват на езда, за да може да отворим на всички запитвания и нужди. А разплод има ли при вас? Коле? Разплождате ли? Правих го преди 3-4 години, но спрях, защото много няма пазар. Тези конета се отглеждат в тази дейност. Кобилата, която заплождам, близо година и половина ми не се използва. Нали ми е разно. И затова, кончетата, които се купуват на 6-7 месеца, отиват за среща. И затова не заплождам конете, когато имам нужда, има достатъчно жеребци в България, качвам кобилата, карам я и заплождаме за нашите нужди. Само за нашите нужди. Въпросът беше, ако на вас ви трябва кон, дали вие си го отглеждате или купувате. Примерно кобилата е възрастна, вече трябва да се подмени. Точно, я подменям, като заплождам на определени жеребци. Това си е ваша порода, вие си ваше живот. Селектирам си ги лично, за да може да разчитам. Защото при конете има стадни чувства и изградена йерархия. Когато един кон дойде не от това стадо, борбата е жестока. А има ли борба, туристите и децата не са щастливи. Малко трудно. И затова се стремиме, най-много внимание отделяме на конете. Само виждате колко са, не са дебели, но са охранени. И при нас работата с конете е ежедневие. За да може или ако има причини да не работят конете, тук координираме, работиме на място, за да може да излезе от енергия. Ако са в спорта, енергията е добро нещо, но за туризма енергията не е много. И затова в Бачево цъфнаха 4 или 5 конни бази преди. Единствените, които работиме, сме ние, точно поради тези причини. Защото част от много излюпените ездачи решиха, че щом в базата имат елитни коне, те са номер едно. Но се оказа, че не. За съжаление имаше много предбити хора. Това е коня, който ни носи най-много приходи. Ето това е коня. 33 годишен кон, казва се Глория. Той е денонощно на педал. Денонощно. Децата го обожават. Децата го обожават. Друго, Оля.
трябва да има във всички случаи. Не зависи дали бизнес е с посрещане, дали е с... Няма ли любов, няма успех. И тук може би е момента да ви кажа, че много е трудно с, да наберем работния състав на базата. Защото с тези животни трябва да отдаваш сърцето и душата си. Те го разбират. Щом като застанеш до оня, ти си вече прочетен вестник. Знаят всичко за теб. Така че няма ли тази, не се ли създаде тази близост между човека и животното, нещата не се получават. Винаги има нещо, което не е на място. Имате ли си любим кон? Да. Имам. Тя е във втория бокс в ляво, казва се Гърдения. И да ви кажа защо ми е любим. Когато тя се роди, след отбиването на 6-я месец, това конче започна да страда много от колики. Много. И трябва, за да я спаса, се наложи да си спа при нея много пъти. Постилам слама и съм до нея. Когато усетим, че има проблеми, разтривам до момента, от който я отпусна. А тя последна още съм я разхождал по горите, само и само да не легне и да направиме. Така че всичките са мои деца, но това е любимото. Благодаря. Ами заповядайте сега тук направили сме така, че да се припознават пончетата, има табел и заповядайте. Благодаря.